Аз съм Ния и в последната една седмица съм си вкъщи. Близките и роднините и приятелите ми, въобще всички хора около мен са си по къщите и осъзнавам, освен колко е трудно и за тях, как без тяхната подкрепа аз нямаше да мога да премина през тази една седмица. Но също така осъзнавам и, че това не е краят. И само в нас зависи кога отново ще можем спокойно да излизаме, да имаме въобще живота си, който имахме преди. Затова ви призовавам, останете си вкъщи, бъдете там един за друг и се подкрепяйте, защото този процес може да бъде много труден и самотен. И не забравяйте, че това ще отмине, но просто от нас зависи кога.